Здравейте, прекрасни приятели на нашия канал! Ние отново се отправихме към Скандинавия, традиционно, както всяка година, след една гореща лятна почивка в Испания и Гърция. Отново сме път към любимите и, разбира се, нови места в Швеция и Норвегия. Но, както винаги, преди да преминем вратата към Скандинавия, ние сме на Путгарден и в момента сме на разходка в защитената територия на Путгарден, където има голямо разнообразие от птици и много прекрасни гледки в лагуната на тази част на Балтийско море. Надявам се и този път да имаме интересни преживявания, които, разбира се, ще споделим с вас. Приятно гледане! Тази година намерението ми е да пътуваме заедно в реално време. Ще публикувам кратки видеа от дните, в които се случва нещо интересно и имам какво да покажа и да споделя с вас. Защото изоставам с филмчетата. Не съм монтирала все още филма от миналогодишното ни посещение на Норвегия. Открихме много нови и много интересни места, които непременно ще споделя с вас. Освен това, тази година направихме 40-дневно пътуване в Испания, в региона на Коста Брава през месеците май и юни. Също изкарахме великолепно. Има доста неща, които мога да покажа и да бъдат полезни на тези от вас, които обичат да пътуват. Но изоставам. Ние постоянно сме някъде, постоянно пътуваме. Затова тази година реших ден по ден ще пускам кратки видеа, без особено старание в монтажа и режисирането им като филм, но надявам се да бъде интересно за всички вас, които следите нашия канал. Пишете в коментарите отдолу дали ви допада тази идея. Благодаря. Путгарден се намира на остров Фемарн. От тук има фериботна връзка за Дания. Ето тук едно фери тръгва от пристанището в Путгарден. И малко след това насрещния ферибот, който идва от Родри в Дания. И тук в далечината се вижда датското пристанище. Разстоянието от къмпинг Путгарден до Грюнер Бринг е някъде около 4 км. Има една много приятна спирка, където винаги ядем сандвич с херинга и каривурст. Добромир пие бира, аз чаша бяло вино. А от тази година, за да не мъчиме уилмето с толкова много километри, ето я, тя е в количка и в момента е топло, затова ще й пуснем сенника. Уилми! Така ще е по-добре. И продължаваме нашата разходка. Тук е май последната точка от маршрута. Наблюдаване на морски орли. Само че не знам как с количката ще мога да отида. Най-вероятно няма да ми се получи. Само да погледнем.
Май сме до тук. Но и това, което видяхме, беше много интересно. Тук искат да има бинокъл и да може да се наблюдава. Ето ги, хората плажуват с палатки на плажа, но между другото тази година в Коста Брава доста бяха с палатки на плажа, въпреки че беше топло, беше много ветровито. И тук винаги има някакъв вятър, който днес наистина е доста слаб в сравнение с други наши посещения. Крайбрежието е с дюни. Забранено е разхождането на домашни любимци на плажа и през дюните. Марн е остров на зайците и на овцете. Сега надали ще видим зайчета, но Добромир сутринта в 5:30, когато е разхождал люма, поляната е била пълна с зайци, но сега пък аз мога да снимам овчиците, как са се излегнали. Една хубава следобедна дрямка. Училище за водно възпитание. Непосредствено до Първово. Ето е нашия кемпер. И това е къмпинг Путгарден. Тук е рецепцията, но не обикновено няма никой. Бариерата се отваря след като се обадиш на съответния телефон, посочен на вратата на рецепцията. Отваря се автоматично и след това по-късно вечерта се плаща в ресторанта. Това е бистрото. Разбира се, носи името на Балтика. Балтик бистро. Тук предлагат пържена риба, по-скоро панирана бяла риба, шницели и пици. Ето го и нашия кемпер. Все още няма много кемпери, но до вечера ще се напълни. Може би този къмпинг го предпочитат във връзка с зайците. Да, но сега е 9:30 вечерта. Са големи. Тук е още. Добро утро! 6 часа сутринта е, тихо, спокойно време. Вече сме на ферибота от Путгарден за Ротби в Дания. Принц Ричард е кораба и времетраенето на пътуването до Дания е 40 минути.
4 км ли беше? 4 км. Ето след тунела се показа и моста Йоресунд. Ето по средата на моста е границата. Влизаме вече в Швеция. Хиляда 490 шведски крони струва преминаването на моста. Спряхме току-що в първия след моста Йоресунд град в Швеция, Малмьо, и отиваме на пазар в веригата Сити Крос. Ето го щанда за риба, но в неделя явно няма прясна риба и морски дарове. Тук обикновено има полуфабрикати, но също няма днес. Така, като е по-евтино в Швеция, отколкото в България. Парадокс, но факт. Всичко, което ни трябва за месец и половина, вече е тук. Така че почваме да го подреждаме. Сега съм в магазина за домашни любимци. Има доста интересни неща. Едни макарони първо вземам за Уилма, въпреки че тя не бива да яде нищо, освен на храна уринари, но малко ще я поглеза тук в Швеция. Какво купих? Четки за биране на косми, макароните, турбички, гребенче и намордник за всеки случай. Сега започва великото подреждане на покупките. Точно преди една седмица, в неделя, бяхме на Халкидики и ме беше много горещо. И като знам, че 6 месеца чаках именно момента, в който да попаднем отново в Скандинавия. Днес една седмица по-късно, също в неделя, това е първата спирка Мариещад, югоизточната част на езерото Венем. Излезте от кръговото от втория изход. От тук започва едно кратко пътешествие по Швеция. Ще обиколим хубавите места по езерото, рибарски селища. Надявам се да хапнем специалитета на пушена риба и пушени скарири. След което ще отидем в града на типичния шведски дървен кон, града Мора. Оттам на север, ще минем, разбира се, и при столицата на шведските саами Йокмок. Оттам отново ще пресечем Финландия, за да отседнем в така жадуването ни место Алта. Оттам север и посещаваме цялото пътуване отново на северните кръсти. Излезте от кръговото от втория изход. Цената на литър е 19.99 шведски крони. Значи в евро това е 1.81 евро за литър. Заредили сме 45 и малко литра, 904. Вече сме в Мариещад. Току-що се настанихме
в къмпинга на града, First Camping, Екоден. Утре ще се разходим в старото градче и мислим да направим една нощувка на самото пристанище. Ето къде е позициониран нашия кемпер. Гледката ни е точно към езерото Венерн, най-голямото в Швеция. Здраве, пристигнахме най-сетне в Маринщад. За жалост сме на къмпинг. Казвам го за жалост, защото тук има уникално място на пристанището, даже 2 плаца, с пълно обслужване, с невероятна гледка в стария град от тебе. Се намираш между яхти, но се надяваме утре сутринта да се изместим на това место. Дано да имаме. На здраве! На здраве! Това е за този епизод от нас. Да видим утрешния ден какво ще поднесе.